Аз съм Айвляк гост. Тук сме Ендерман 11 и Крипър 50. Това е влог епизод 2. Не знаем какво ще правим с това. Виждаме се връщам след малко. И YouTube разпишем какво ще правим, само че Алекс взем бутилката. Ето. Тук нещо, което ще правим, ще бъде ще пием вода, няма да преглъщаме и ще гледаме смешни клипове, така че да се разсмеем. И който изплюе водата, други ще му казва предизвикателство, че съответно трябва да го изпълни. Аз съм и започва точно ще пие, защото аз докато пия той трябва да... Моля се, опитай се да не се разсмееш преди да сме започнали. Добре. Ако се разсмееме, Алекс няма да спира, защото... Я знала, то ще победи! Ще паузираме и ще се върнем след малко. Така, дами и господа, аз измислих предизвикателството за Айвлагос и то ще бъде следно. Ще вземе жърта от тази камина и ще трябва да я хвърли по място, което се избере повече от по-голямата. Т.е. от по-малката. Не, и още малко от по-страни. Така. Сега го помириши и го хвърли. Да. Къде го първо? Където си пожелаеш. Добре, кацкайте. Сега ще паузираме и се връщаме след малко, защото ще има още една игра, още една същата игра. И върнахме се, ще пием отново. Много ми е смешно. Джалите. Ами аз трябва. Стига за дени. Не му върши внимание. Ти печелиш. Идиот! Паузираме! Мокри ми е екрана! Паузираме, връщаме след малко, като съм измислил предизвикателство. И измислил предизвикателство и то е, той ще вземе тази бутилка, ще сипе жар вътре, ще го раздруса и ще го сипе на земята и ще го покажем какво се само. Но още го трябва да го раздрусам без капачката. Да, това е малко трудно, но такова е предизвикателство. Сега ще видим какво ще стане. Вземи много жар. Много. Това е гнусно, бе, човек. Мале. Аре, стига толкова. Взима още малко и радва се. Сега...
Еми, трябва да го разрушиш, обаче там, не тук, защото всички сте си измокли. Буквално. Сега го изпи обаче на земята. Няма да видим тук. Цветенце, надявам се да сте жадни. Мале, повърня. Мале, накрая въглища изкапаха. И това беше от днешния клип. Това беше по-скоро от нашия влог, втори епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценайте и чао!